Господин Димов, поредна победа в контролните срещи. Отново с разгромен резултат. Да, полезна проверка. Резултатът е така приятен за нас, защото момчетата се постараха доста. Бяхме ги разделили така да вземат по 45 минути участие и всеки един от тях се вложи в тези минути, в които им се полагаше да играят. И съм доволен не толкова от резултата, колкото от старанията, от играта, от начина по който изграждахме атаките, от начина по който се защитавахме срещу отбор, който наистина е с по-слабо ниво от нас, но няма значение. Въпросът е, че към всеки един противник се отнасяме с уважение и резултата в момента е на лице. Възможно ли е тези победи с 5-6 гола да ви забудят? Не трябва да се заблуждаваме. Това си говорим и тренерското ръководство, с футболистите също. Значи, когато дойдат мачовете за първенството, ще бъде коренно различно всичко. Срещаме отбори, които са на много по-високо ниво и битките ще са жестоки, още от първия кръг. Но пък винаги го повтарям това нещо, че тези победи в контролите, единствената полза от тях е самочувствието. И предпочитам да бием в контролите и после да побеждаваме и в първенството. Започвате ли да си избистрете титулярния състав? В момента футболистите максимално се стараят да ме затруднят в избора, което много ме радва. Мога да твърдя, че около 20 футболисти са готови, които няма да сбъркам, ако пусна всеки един от тях в началната 11-торка. Това ме радва, избора ми да е труден, а когато дойде време да избистраме групата, тогава ще му мислим и за след това и за основния състав. В атака сякаш доста труден избор се очертава пред вас. И двамата нападатели бележат. Ами не, аз в началото, когато първите дни, когато започнах подготовка, казах, че ние променяме в момента методиката на работа, променяме начина на игра и ще бъдем... Всеки знае, че Созопол е агресивен отбор. А сега мисля, че увеличаваме агресията по този начин и се надявам това да го пренесем и в двубоите от първенството. Изключително много залагаме на тактическите разработки, изключително много гледаме видео, гледаме, правим анализи. Всеки един футболист знае какво трябва да прави в определения момент и се надявам това нещо да го пренесем и на терена. Но още не повтарям, здраво сме стъпили на земята, победите въобще не ни заблуждават. А ние си търсиме това, което по план трябва да работим до края на подготовката и вече когато започнем да почнем, покай да сме били прави. Може ли в първенството да видим Созопол с трима централни защитници? Мисля, че да. Мисля, то не е тайна, когато отборите не наблюдават, записват ни мачовете, анализират ги. Във Варна мачовете ни ги анализирах, ги записвах, наблюдавах се от противниците, Лудогорец и от други отбори от нашата. Не е тайна, че наистина втория полусезон смятаме да наблегнем на този начин на игра с трима централни защитника, 4 халфа и трима нападателя. Но вижте какво, времената са такива, че футболът се развива с много високи темпове и ние не трябва да стоим на едно място. Знаете, ние сме научени да играем по начина, по който играхме първия полусезон. Търсиме новостите, търсиме агресията. Смятам, че ще я намерим. Да, ще имаме трудности, докато синхронизираме абсолютно всичко. Ще падаме доста мачове, сигурно. Предполагам, дано да не се случат нещата, нали? Но ще губиме. Въпросът е, че в един момент, когато сработим абсолютно всички елементи, ще си получават нещата и надявам се да изглеждаме така, както ми се иска. Доста силно представяне на младите. Възможно ли е да видим титуляри? Аз не ги деля на млади и стари, а на футболисти, които са в момента във форма и футболисти, които заслужават да играят в 11-те. Така че младите напират, работят много усърдно. Да, доближават се до началната 11-торка и не е изключено още в първия двубой момчетата, които са 98-99 година родени, да вземат участие. А ситуацията с Вилен Гигамян? Вилен, поканихме
ние го познаваме. Той е талант на бургаската школа. Аз от такива момчета винаги имам полза. Поканихме го, ще тренира 10 дена с нас. Ще видим в какво състояние, ще видим дали подхожда на нашия стил и работа на клуб. И оттам нататък ще взимаме решението.